наркотици, които повишават риска от психиатрични заболявания? Аз ще ви кажа от какво съм видяла в моята практика. За съжаление, в последните 10 години рязко се увеличи броя на пациентите, които отключват психози след употреба на наркотици. Рядко се случва да е от еднократна употреба. По-често говорим за малко по-системна употреба, но не е задължително да е дългогодишна. От употреба на психостимуланти във всичките им видове и от употреба на марихуана. Аз не твърдя, че психозата е свързана с марихуаната, обаче хората се оказват позитивни, примерно само на марихуана, и не ни споменават за употреба на друго. Всъщност последния, и, да. И наистина става дума за много тежки психози, в смисъл с тежка клинична картина, много богата на какво ли не. В напречен срез изглеждат като шизофренна психоза, като манийна фаза на биполярно разстройство или като депресивна, тежка депресивна фаза. И когато правим тестове за наркотици, се оказват положителни на в почти всички случаи на марихуана и на още нещо. Последният доклад, който сме чели за марихуаната, именно всъщност прави връзка между употребата на марихуана и повишения риск от психоза. Или асоциация, или връзка. То е асоциация, причинност доста трудно се доказва в медицината, доста трудно, да, но... определено, затова казвам, аз не мога да твърдя дали това е причинно-следствената връзка, не мога да я докажа, но е факт, че има ръст на психози след употреба на наркотици. Но неправилно е да се казва, не е вярно и не е точно да се казва увеличаване броя на шизофренните психози. Те в напречен срез тези психози изглеждат точно така, но по принцип, когато имаме човек с психоза следствие употреба на наркотици или предполагаме, че за това става дума, препоръката е 2 години да провежда лечение, а в това време, ако не употребява и не отключи нов епизод, се приема, че е от това, и наистина някои от тях остават само с този си епизод, което по-добро качествено протича, когато е след употреба на наркотици. Но нерядко, даже напоследък и по-честичко, все по-честичко става това. След спиране употребата на наркотици, психозата вече си добива един автономен ход и за съжаление човек си става един класически психично болен човек. Това, което виждаме, е един ръст на психозите, и пак казвам, понеже в нашата болница задължително всички новоприети се тестват за наркотици, уринен тест правим за наркотици, 6-валентен, определено има ръст. Сега, понеже чата избухна, буквално избухна след това, което казахте, много хора казват, че не са виждали пушачи от много време марихуана и не са виждали проблеми със себе си или със своите близки. Колко чести са такива хора, които идват поне във вашата болница? Еми, в нашата болница всеки месец има поне по 5-6 случая. Новооткрити, които преди това не сте ги виждали. След марихуана. И, да, или марихуана, ама се обикновен, рядко е само марихуана. Обикновено е марихуана. Марихуаната е наркотик. Обикновено е марихуана нещо друго. От психостимулант. Много често, между другото, точно от хората, които са за легализацията на наркотиците и особено на марихуаната, се изтъква аргумента с алкохола. Какви са вашите наблюдения за алкохола? Има ли хора, които... колко е частотата, примерно, на хора, които развиват психоза от алкохол? Има ли такива хора? Как се сравнява? Боже, в България страшно. В България, за мен лично, на моите 53 години е изумителен факта на тази изключителна толерантност към ежедневното пиене. Да. В България много хора пият ежедневно, ама не кола. Може и тя да е вредна, не знам. Не. Но алкохол. Алкохол. И когато
Българина, като го питаш колко пие, той ти казва нормално. Това ми е любими отговор, аз като питам нормално. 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 И другото, което ме изумява. Чашка днем. Че... Даже включително и на мен съм и с колеги сме говорили по въпроса, ми задават въпроса за нашите лекарства, психотропните, които всички знаят от обща култура, че въздействат на мозъка. С алкохол може ли? Ясно е, че не може. Ясно е, че не може или най-малкото не бива. В България се пие твърде много. Да. Твърде много. Алкохол е една универсална протоплазмена отрова. И резултатите от това ежедневно пиене са страховити. Страховити са. Какви психични проблеми може да причини алкохола? Алкохола ли? Най-често. Сериозни. Да. Депресия или... Значи алкохола, първо, когато се спре, може човека да направи делир. Да. И да умре. Защото от делир се умира, ама не се умира от това, че виждаш гущери по тавана, от тежката кардиомиопатия, която се развива. И у нас и по света се умира около 15-20% от пациентите умират от делир. Тоест смъртността е много висока. Разликата обаче у нас и по света е, че у нас се лекуват в психиатрия, по света се лекуват в реанимация, където им е мястото, защото наистина не се умира от зрителните халюцинации, от това, че не знаеш кой си, а се умира от общия разпад на организма. Но в България никой няма да приеме делирозно болен в, да, в реанимация. Да. Казва се, той не е за тук, той е за психиатрия и така и смятам, че и това е една от причините за по-високата смъртност. Иначе може да се развият депресивни състояния, може да се развие алкохолна психоза, алкохолна халюциноза, като понапредне човека много с пиенето, алкохолна енцефалопатия. Да. Както в едно проучване, то даже систематичен преглед от миналата година в Кохрейн заключиха, че най-доброто количество алкохол, най-полезното е 0. От гледна точка на смъртност е 0. От гледна точка на смъртност, да. Да, така е. Така е. Ето сега един въпрос от Петър Зографов, който го беше задал преди известно време, но сега ще го зададем, защото е интересен. Какво е мнението на доктора за халюциногенните вещества от рода на псилоцибин? Това, което са така наречените магически гъби, като става дума за справяне с депресия, тревожност. В САЩ в момента няколко щата има процедура по легализация на подобен вид психоактивни вещества. Има вече и немалко ресърч по темата, а и доста анекдотични разкази за аяхуаска, DMT, LSD и така нататък. Питър Тил и Майк Новоград се инвестират доста пари в подобни стартъпи. Тоест за психоактивни вещества, псилоцибин, аяхуаска, DMT, LSD и подобни. Да, между другото, много невроучени се занимават точно с това да докажат, че халюциногенните вещества по някакъв начин могат да помогнат на... Те може и да могат да помогнат, само че никой не знае къде е тънката граница, която ще бъде прекрачена. Да. Да. Съотношението полза-риск, според мен, е, за сега върви повече в... поне от това, което съм видяла, отива в посоката на риск. Да. Твърде много. Да, разбира се, антидепресантите, които използваме за лечение на депресията, и те имат така... И там има какво да се мисли и да се каже. Но пък ползите от тях са безспорни. Да, в чата просто избухнаха след това за марихуаната. Има няколко защитника на марихуаната, които ние си ги знаем, но нека все пак да прочетем мненията им, да видим дали са точни или можем да ги оборим. Така, няма да им казвам имената. Както и да ги кривим нещата, наркотиците, при които има причинно-следствена връзка с психоза, са стимулантите. Може ли да се съгласим, че са стимулантите? Ами като че ли за сега повечето данни говорят, че има такава връзка, т.е. тя изглежда по-доказуема на този етап. Да. Но това, което аз съм виждала от системна употреба на марихуана, е оглупяване. Да. Това съм го виждала с очите си, наистина. Как се оценява оглупяването? Това е много интересно за мен. Ами с тестове за интелигентност. С тестове за интелигентност, с един спад, който е необичаен за възрастта, образованието и социалния опит на съответния човек. Интересно. Пита един от нашия редовен зрител, той не е от тези, които използват марихуана, надявам се. Какъв процент на новите пациенти с психоза с позитивен тест за наркотици? Много голям.
Сега не мога да кажа някакво точно число, вероятно се иска число, но определено има ръст. Може би са 10%. Много често, между другото, хората, които също, отново казвам, са за легализацията на всякакви наркотици, включително и марихуаната, дават този аргумент, че самите хора, които употребяват наркотици, техният характер е такъв, че употребяват наркотици, нали? И това е причината, че те употребяват. И сега за генетиката ни казва, че нали, едва ли не само генетиката има значение за развитието. Не, това не звучи сериозно, само генетиката. Няма как. Всичко, което сме ние, е комбинация от фенотип и генотип. Не можем само нещо да обвиним, кажем, аз употребявам, защото на мен генетиката ми е такава. Тоест, да не говорим, че повечето употреби на наркотици започват в едни крехки възрасти, когато човек не се знае точно какъв е, кой е, защо е и как е. Личностово е неукрепнал, нестабилен, ама докато се стабилизира, може и да направи вече зависимост. Имате комплименти от Алекс Таш, редовна зрителка от Чикаго. Казва, че сте изключително красива и интелигентна. Супер. Благодаря. Така, ето пак питат за генетиката. Това го разбрахме, че не е само генетика. Какво означава системна употреба, пита Виктор, на наркотици? Системна употреба означава да е редовно, в смисъл един-два пъти седмично, един-два пъти дневно, един-два пъти месечно, в продължение на месеци и години. Да. Защото това наистина се случва много често напоследък. А другото, което ни прави впечатление, сме го обсъждали с колегите, последните години, като че ли, не като че ли, ами има ръст на пациентите, започващи, и то с сериозен социален статус, започващи употреба на наркотици в една по-голяма възраст, 25-26 години, която оправдават с необходимост да поддържа ли пауър. Тук има въпрос за теста за интелигентност, понеже сме го споменали. Има ли различни видове такива, и ако да, то... т.е. има ли различни видове интелигентности, ако да, коя намалява при употреба на марихуана, пита Методи? Ами, специално при употребата на марихуана намалява и рационалния, като че ли и социалния интелект намалява, защото имате едно такова странно поведение с невъзможност да се справят с елементарни социални задачи, с които преди са се справили. А да, различни тестове, различният интелект има. Има рационален, има социален, има емоционален интелект. За мен лично в последните години особено важен стана емоционалния интелект. Защото все повече хора забелязвам, които не умеят да контролират емоциите си. Изявата на емоциите. Нали? Емоциите е ясно, че няма как да ги контролираме, защото те се зараждат там в лимбичната система. Т.е. биологично детерминирани са, но изявата сме длъжни да можем да контролираме. И все повече хора не могат да се справят с контрола на изявата на емоциите. Отказват да се самоусъвършенстват, да се развиват, да опознават собствения си емоционален свят, да се интересуват, и знаете, че с емоционалния интелект е свързана емпатията, да се интересуват какво се случва с човека срещу тях. Имаме първото дарение от Алекс, казва да се почерпим и вас да ви почерпим. Мерси. И е впечатлена от вас. Благодарим ти, Алекс. Може би последния въпрос по тази тема, ще преминем към бърнаут. Има доста въпроси за бърнаут, понеже отново има много хора, защитаващи марихуаната. Това ние сме се сблъсквали ежедневно, но да видим. Ето сега доста, според мен, извинявай, Стефан, глупа въпрос, но защо наркотиците да са вредни, като има и лекарства, които могат да доведат до същите последствия? Може би, защото ги даваме само при нужда. Да. И а защото, не когато ни се иска. И защото полза и риск отношението винаги трябва да се гледа. Да. При лекарствата, дори при антидепресантите. Да, всичко това, все пак едно лекарство, за да стигне като лекарство на пазара, от молекула, като започне от молекула до лекарства, минават между 10 до 12-15 години и всякакви видове изследвания от всякъде, нещо, което не можем да кажем за наркотиците. И ви излага, защото пак има един провокативен коментар този път на дама. Красимира каза, марихуаната лекува и не е наркотика. Лекарства не се пристрастяват към нея. Казвам, че марихуаната не лекува, може би CBD, може би, но марихуаната не лекува. Да. Има различни извлеци от марихуаната. Те са
не може да се каже марихуаната лекува. Има си един извлек, който може да се ползва за лечение, но има един, който създава проблеми. Човека, който ни дари, той каза, че ни е питал няколко неща, част от тях сме задали, но той явно е фен на марихуаната. Той казва, че 90% от шизофрениците пушат, но това не означава, че цигарите причиняват шизофрения. Не знам дали говори за тютюн или за марихуана. Тютюн, вероятно говори. Най-вероятно говори за тютюн, но той по-скоро прави някакси, иска да изкара, че едва ли не и между едното и между другото има връзка, но пак му казвам, поне аз като гастроентеролог, който пише книга в момента за причинно-следствена връзка, тя се доказва много сложно чрез критериите на Остин Брадфорд Хил и не е толкова лесно, колкото те смятат. Никак не е лесно и ние не твърдим, че или поне аз не твърдя, че има причинно-следствена връзка между пушенето на марихуана и шизофрения. То всъщност това не е коректно да се каже. Аз пак казвам, когато се употребяват наркотици и се отключи психоза, психотичният епизод в напречен стрес може да прилича на шизофрения, може да прилича на маниен епизод, на депресивен епизод. Те затова се класифицира като шизофреноподобен, депресивоподобен, маниоподобен. И ако човек остане само с този епизод, явно, че това не е някой от хроничните психози. Затова не е коректно да се казва марихуаната отключва шизофрения. Но е факт, че много често напоследък психозите отключени след употреба на наркотици, като мине този двугодишния срок, който ги наблюдаваме, лекуваме, след това вече без употреба, и то гарантирано без употреба на наркотиците, имат нови епизоди. Да, ние всъщност... Но вижте, при нас това не е от точната диагноза по отношение на причинно-следствената връзка, има значение по-скоро за прогнозата. Тоест, да знаем какво да кажем на човека и на неговите близки. Ей, вижте какво това, понеже еди какво си, очаквайте такова и такова развитие, или понеже еди какво си, очаквайте такова. Иначе като лечение няма разлика. Ние защото всъщност... лечението в психиатрията е... на ниво симптоми и синдроми. То не е етиологично. Въобще, можем ли да докажем причинно-следствена връзка напълно някога, при положение, че толкова, има толкова замъгляващи фактори в наблюдателните проучвания? Някога можем ли да докажем такава връзка? Може за тютюна и за рака на белия дроб. Може, но е много трудно. Но за марихуаната и психозата как би могло да бъде възможно? Значи в психиатрията дават един пример. Има примерно една психоза след уловно отравяне. Там са много специфични симптомите и ако имало контакт с улово, но това са такива... Изкъсаха се да ни даряват. Аз питам този въпрос, защото много хора сега ще кажат, ами то няма доказана връзка да се продължа да се пуша, примерно. Ами това е въпрос на личен избор. Да.